Наистина, Господи, ще те следвам, докато съм жив, Боже мой. Ще търся Твоето Слово, ще търся Твоята правда, ще търся лицето Ти, Господи. Боже мой, няма да забравя онова нещо, което Ти направи за мен. Как ме изцели, Боже мой, как ме взе от смъртта, Господи, и записа името ми в книгата на живота, Господи. Моля Те, Боже мой, ако има хора все още, които не са записани там, Боже, нека Твоята милост да ги следва, Боже мой, Твоята благост, Господи, през всичките дни на живота им, Татко мой. Боже Исусе Христе, помогни на всеки един човек, който се нуждае, Боже мой, всеки, който търси Словото Ти, лицето Ти, Господи, открий му се, Боже мой, нека Твоята ръка да бъде върху тях, Господи, в името на Исус Христос те моля. Ей, човече, ако този ден ти се нуждаеш от лекар, призови Исус Христос, призови Неговото Слово и Той ще дойде и ще направи обиталище в теб. Той казва, елате всички вие, които се трудите и сте обременени и аз ще ви успокоя. Призови го в дена напас, Той ще те избави и ти ще го прославиш. Ако този ден се нуждаеш от Исус, кажи просто, Исус се нуждае се от теб. Чуй молитвата ми, Господи. Нуждая се, Боже мой, Твоето изцеление да дойде за мен, Боже мой. Твоята кръв да пане за мен, Господи, за домът ми, да изцели семейството ми, Господи. О, Боже мой, благослави всеки един човек, който се моли сега и който призовава Твоето име, Боже мой. Не го остави, закриляй го, Боже мой. Милостта Ти да бъде върху тях, Господи. Моля Те, Боже мой, нека наистина, Господи, всеки човек, който е болен, по такава болест, която съм бил аз болен, Боже мой. Изцелявай хората с високо кръвно, Боже мой. Изцелявай хората, които са с инфаркт, Господи. Изцелявай хората, които имат гръдна джава и може би, Боже мой, спият психотропни лекарства, Господи. Не ги оставай да погиват, Боже мой. Възстановявай, Господи. Защото Ти каза, че ще възстановиш отдавна запустелите места, Боже мой. Не допускай лукавия да се подиграва с народа Ти, Господи. Изцелявай, Боже мой, Твоята кръв, която течеше от кръста, Боже мой. Тя дойде, за да ни изцелява, Боже мой, да възстановява, Боже мой, да разчупа делата на лукавия и ние да живеем с Тебе в Твоето царство, Господи. Завинаги, Боже мой, там, където си Ти, Боже мой, да бъдем и ние, Исусе, на Твоето царство, Господи. О, в новият Ерусалим, Господи. Там, където ще бъдем в Твоята прекрътка, пред Твоите прободени лице, Господи. Ох, как искам, Боже мой, да те прегърна, Боже мой, да те видя такъв какъвто си, Исус, такъв какъвто, Боже мой, наистина умря заради мен на кръста. Обичам те, Боже мой, покланям ти се, Исусе, покланям ти се, Боже мой, защото ти ми даде правото да се нарека с Твоето име, Боже мой. О, Исус Христос, Ти, който си на небето, Боже мой, да се свети името Ти, Господи, да дойде Твоето царство, Исусе, както на небето, тъй на земята. Амин, Господи.